Така, инсталацията е завършила. Извадили сте флашката, стартирали сте си компютъра наново. Системата се е заредила. Това е първоначалният изглед на Linux Mint. Най-напред показвам ви как да се смените картинката. Много е важно това. Отиваме на екрана, слагаме мишката по средата, десен бутон, настройки на работния плод. Повтарям пак, десен бутон на мишката, настройки на работния плод. Натискаме с ляв бутон на мишката и се отварят картинки. Имате ето ги картинките, които имате по подразбиране в Linux. Можете да ползвате някой от тях или да си използвате някаква си ваша картинка, която сте съхранили някъде си. Така, за сега ще използваме ето тази картинка. Някак си всъщност не ми се вижда иконката на нея, така че ще върнем обратно на черното екранче. Пък вие вече видяхте откъде можете да си смените картинките, така че там, нали, може да си, ако случайно пък искате вашите си картинки, отварят се браузърче, документи, музика, изображение и така нататък. Влизате в интернет и си изтегляте си картинка, пускате в някои от тези папки. Тук аз съм създал една, която е Wallpaper. Как се създава папка? Десен бутон, създаване на папка. Как се създава документ? Десен бутон, създаване на документ. Ще ви създаде текстов документ. В смисъл аналог на нотпада на Windows. Така. Създава папка, пишете името на папката, създавате папка. Изтриване на папка. Изтриване на папка. Изтриваме. Това е накратко за създаването на папки и така нататък. Домашна папка, това ви играе ролята на в Windows как беше? My Documents, мисля, че беше там. Но в случая не отваряте My Documents, ще отваряте направо папките на компютъра, където можете да се създадете разни неща. Имайте предвид, че тук няма никакъв проблем да се създадете папки на десктопа. Ето къде е. Създаваш си папка, нова папка. И в тях да се складирате каквото си искате. Тук няма диск C, няма диск D. В смисъл, не можете да прецакате операционната система, ако си съхранявате нещата на десктопа, да го кажем. Така. Това, което виждате при щракване два пъти на домашна папка, също можете да направите и от бързия бутон, ето тук. Нали? Въпрос е, ето ви къде са. Колкото пъти щракне, толкова пъти ще ви се отворят. В едната може да сте на изображение, в другата може да сте на музика, в третата може да сте на документи, без значение. Ето тук ви показва активните прозорци. Затваряме, затваряме, затваряме. Така, как да си извадите иконка на екрана? Значи, ето този бутон играе ролята на бутона на Windows при операционната система Windows 10. Натискате го и Office. Ето ви го къде е Office пакет. Десен бутон. Добавяне към работния плод. Това е аналога на Word. Добавяме го. Десен бутон. Добавяне към работния плод. Аналог на Excel. Това е аналога на PowerPoint. Това са неща, които са за малко по... Не знам дали ще го ползвате. Това някога ще ми се наложи. Това е, ако искате да си отворите директно.
Сега ще покажа последно отваряните документи. Тракате два пъти. Ето тук ви показва общо всичко. Ако сте отваряли някакъв документ последно и сте го съхранили, сте го работили с LibreOffice, тук ще има иконки на всички документи, които сте отваряли, примерно последните 5, 6, 7 дни. Така, видяхте как се вадат иконки. Как се добавят е тук така за бързото стартиране. Сега ще ви покажа. Премахваме тази. Премахваме и тази от тук. Ето идвате тук. Office, избирате си тази иконка да ви е на бърз бутон на панела. Добавяне в панела. Пад. Но не искате да е тук, искате да си е там в ляво. Сега, без да искаме натиснах, ще ми отвори веднага LibreOffice. Така. Преместване. Хоп. Показвам пак. Десен бутон върху иконката, която искате да преместите. Избирате преместване и си я местите там, където на вас ви харесва. В случая тук. Друга иконка. Втора. Пример, ето, добавяне в панела. Идва тук. Десен бутон. Преместване. Оп. Така. От тук стартирате програмите с един клик. От тук с два. От екрана ги стартирате с два клика, както при Windows, от тук ги стартирате с един. Активните прозорци ви се отварят от тук до тук. Как се управлява? Ето тази лента, наречена панел. Десен бутон върху нея, панел, настройки на панела. С това оголемявате иконките или ги намаляте. Така че да са ви по вашия вкус. Така, брой редове 1. Ако ги направите 2, ще стане грозно. Не е приятно, но има хора, на които може да им хареса. Дължината на реда е на 100%. Можете и да си го съкратите, ако искате. Хоп. Хоп. Така, външен вид на панела. Автоматично задаване на размера. Да. Стил, плътен цвет, изображение за фон. Можете да си експериментирате тук. Прозрачност, непрозрачност. Сега е непрозрачен на 100%. При влизане, демек при посочване и при напускане все е един. Ако обаче тук направим е така, виждате го как стана прозрачен. Пое фона на десктопа. Като го посочите, стане непрозрачен. Това също е въпрос на експеримент. По-важно е другото. Ето тук. Как да добавяме и примахваме елементи. Тези са важни. Добавка за уведомление. Примерно можем тая камбанка. Няма смисъл от нея. Нали, за момента за нас решили сме да я махнем. Оп, примахнахме. Добавяне. Клавиатурна подредба. Това е важно. Как да се добавим клавиатурата? Добавяме я. Затваряме. Клавиатурата ни ето къде. Видяхте, обаче не искаме да я преместим някъде по-насам. По-наляво. Ето стрелка. Хоп. Забелязвате ето как се мести. Хоп. Хоп. Ето, дойде точно там, където я искаме. Така, въпрос е на тая клавиатурна подредба какво има? Ако чукнем веднъж, става на български. Така. Искаме да добавим обаче да кажем сега сме на BDS, искаме да добавим и фонетика. Имате два варианта. Един е от тук. Ето го къде е редактиран. Хоп. Всъщност не. Грешка, извинявам се. Тук можете да му изберете какъв да бъде външния вид. А иначе затваряме тук, идваме тук, натискаме десен бутон. Настройка на клавиатурата. Идваме на подредба. И му казваме така. Искаме да бъде
с кои клавиши да го управляваме. Примерно ляв. Alt, ляв, Shift, ляв, Control, ляв, Shift. Аз избирам това. Друго не ме интересува тук. Ако имате още една клавиатура, можете да си изберете и клавиш за композиране. Да кажем десен Control, десен Alt. В общи линии искаме да добавим фонетика. Всъщност този клавиш ще ви бъде, този ви е за смяна от английска, американска на българска. Този ще ви бъде за смяна между българските клавиатури. Добавяме. Имаме тук хиляди клавиатури. Търсим българската. Къде е? Българска. Ето. Като натиснем тук стрелката, нова фонетична, традиционна. Добавяме традиционната, да кажем. Ето ви къде. И от тук да кажем... няма да добавяме клавиш, да видим какво се случи. Готови сме, затваряме. Сега с Ctrl, наблюдайте, и Shift сменяме на български. Така, значи, повторим ли Ctrl и Shift, сменяме от едната българска на другата българска. Като по третим сметяме пак на английски български. Ctrl-Shift български, Ctrl-Shift BDS, т.е. фонетика. Ctrl-Shift латиница. Така, следващото важно нещо, което искам да ви покажа, ще го оставим за следващото видео. До тук. Сменям картинката, защото тая е черничка, с нещо по... Ето го. Весело. Българска нива. Добре. И край на това видео. Целта е да не стават много дълги, за да може лесно да се ориентирате в нещата.